С настъпването на есента температурите започват да падат, дните стават по-кратки, а имунната система се сблъсква с повече предизвикателства. Това е сезонът, в който вирусите и настинките лесно намират вход в организма, особено при умора, недоспиване или липса на витамини. Най-честите вируси и инфекции през есента. През първите студени месеци се наблюдава пик на обикновени настинки, причинени от риновируси и коронавируси, проявяват се с хрема, кихане, запушен нос и отпадналост. Грипни вируси появяват се обикновено в края на есента, придружени от висока температура, мускулни болки и силна умора. Вирусни инфекции на гърлото и дихателните пътища. Често засилвани от студен въздух, климатични промени и отслабен имунитет. Затова именно есента е времето да подсилим естествените защитни сили на организма. Натурална подкрепа от здравница. Сироп от черен бъз – един от най-популярните природни имуностимулатори. Черният бъз е богат на антоциани, които подпомагат защитата срещу вируси и настинки. Сиропът от здравница е подходящ както за възрастни, така и за деца и може да се приема превантивно през целия сезон. Масло от черен кимион. Наричано още златото на фараоните, това масло съдържа тимохинон, мощен антиоксидант и противовъзпалително средство. То подпомага имунната система и дихателните пътища, а при редовен прием действа укрепващо на целия организъм. Ацерола и витамин С. Естественият витамин С от ацерола е изключително важен за нормалната функция на имунната система. Той съдейства за неутрализирането на свободните радикали и подпомага възстановяването след боледуване. Екстракт от черен чесън. Черният чесън е ферментирал бял чесън с още по-силни антиоксидантни и антивирусни свойства. Подпомага имунната защита, сърдечно-съдовото здраве и действа детоксикиращо. Чай бронхопам. Специално подбран билков микс за подкрепа на дихателната система. Комбинацията от подбел, мащерка, риган и други билки облегчава кашлицата и възпаленията на гърлото. Комбинирането на натурални продукти с балансиран начин на живот е най-добрият подход за посрещане на студените месеци. С помощта на продуктите на здравница, черен бъз, черен кимион, ацерола, черен чесън и билкови чайове можем да се подготвим за сезона по естествен и ефективен начин.